Марията Пеловска е една от многото жени, които срещат трудности при намирането на точния сутиен. Първото, разбира се, и може би най-важното, което е за хора с големи бюстове, че не могат да открият правилния сутиен, поради факта, че всичко е целенасочено към една средна група сутиени и за по-голям бюст трудно се открива, почти в никой магазин няма размери и най-важното, което нямаш и избор. Всичко е черно-бяло. Големият бюст често причинява неудобства. Дискомфортите са много. Падат и през рамките. Чувстваш се некомфортно, примерно като бързаш за някъде, постоянно гърдите ти излизат, ходят си където желаят сами. Отзад не се чувстваш стегнато, по никакъв начин не ти придават формата, че да се чувстваш елегантно. Информацията, която ми липсва, определено е някой да те посъветва кое е правилното за твоята форма, за твоята структура като цяло на тялото, за бюста, който имаш, защото има различни бюстове, както всички жени знаеме. И разбира се, да се чувстваш удобно в това, което консултациите ти предложат. Да имаш една стегнатост, една придържаност тук през рамките, отзад да е хубаво стегнато, създава една изчистена линия на силуета, вталява. Не подценявайте проблемите, които възникват при избора на грешния за вас сутиен. Проблеми в кръста при големия бюст, при неправилния сутиен, впиването на банелите, както повечето жени сме го усещали. Това са ни болки в раменете от тежестта, която създава, през рамките, които се трият, ако примерно не са правилно регулирани. Всичките тези неща като цяло определят дискомфорта от неправилния сутиен, който създава върху тялото. Аз мисля, че всяка жена ще потвърди, че избирането на сутиен съвсем не е лека задача, защото така много неща ти се искат едновременно да постигнеш, избирайки... И за нас е много трудно да изберем правилния сутиен. Убедена съм, че за вас е още по-трудно, Сашо. И си е факт, хората са проучили и се оказва, че 9 от 10 жени избират в край на краища неправилния размер сутиен за своя бюст. Освен, че причинява неудобство, това води до редица други проблеми. Как да избираме правилния за нас сутиен, ще ни кажат сега Изабела Сакутова, която е експерт по диагностициране на размера на бюста, и Магдалена Господинова, консултант с превода ще ни помага Ана Краева. Здравейте! Здравейте, аз съм експерт по диагностициране. Защо? На сутиен. Ти сертифициран ли си? Мога да кажа кое е правилният, просто са затворени очи, ползвай се само 2 от светилата. Добре. И грешки не стават никога? Не става, за сега не са ставали. Добре, кажете ни, защо наистина толкова често жените бъркат? Well, the main problem is with the lack of the sizes available on the market. Най-големият проблем е, че на пазара няма достатъчно разнообразие от размери. And with lack of the training of the staff that works in a lingerie shop. И също така липса на обучение на персонала, който работи в магазините за дамско белье. So, for example, if you are a customer and you're looking for the bra in the right size, you are restricted by sizes, cup sizes going up to D cup maximum, and back sizes starting from 75 centimeters. И примерно, ако вие сте една клиентка, която си търси подходящия размер сутиен, вие сте ограничена от това, което се предлага, чашки до D и размер на колана на сутиена от 70 см нагоре. Тоест, ако е по-нестандартно съотношението, примерно, много трудно може човек да, т.е. една жена да си намери подходящия сутиен. That's right, but точно така. But actually, women who are wearing 75 B cup sizes, they're very thin as well, they're very slim, and they actually should be wearing 65 or 70 back sizes, but they're not aware of this because no one told them that this is the right one, the right way of wearing the bra, the right size for them. А примерно жени, които носят 75 Б размер сутиен, всъщност са слаби, стройни, би трябвало да носят 60 С, примерно, но никой не им е казал, че могат да намерят подходящ размер сутиен, никой не ги е посъветвал, те просто не осъзнават, че... Добре, да започнем от това как може една жена да разбере, че не си е избрала подходящия сутиен. Какви са признаците, че сме сбъркали?
So the first thing which we have to look at is the back size. Добре, може би да помолим Първото нещо, което трябва дамата, която ще ни помогне, да се ориентираме в това. Анелия, заповядай, седи, тя е модел и ще ни покаже сега нагледно по какво познаваме, че сме сбъркали. Започна се да ни казвате, че от гърба първо трябва да започнем да гледаме колана на сутиена трябва да започне. Значи от гърба да видим. Добре, първо гледаме за обиколката. Ще го разкопчаете ли в момента? Ти си гледай. Така ви се стори за секунда. Се подведа. The band size cannot be loose, cannot be stretchy like that. Колана не трябва да бъде хлабав и не трябва да се разтяга до такава степен. The back size actually has to be leveled with the bottom part of the cups. И също така трябва да бъде на едно ниво с долната част на чашките на сутиена. Да не е по-високо или по-ниско. Ако е по-високо, какво значи? If it goes up to the back, what does that mean? It means that basically it's too loose. We have to choose the smaller band size so it can stay still Просто трябва during the day. да вземете сутиен с по-малка обиколка. Това означава, щом ви се качва нагоре по гърба, колана ви е широк. Трябва по-голяма обиколка. По-малко обиколка. Basically, if the band size goes right up, this is wrong. И ако се качва нагоре към гърба, значи размерът не е точен. We have to be able during the day to move, to raise our hands През деня up. трябва да можем да се движим свободно, да си вдигаме ръцете без проблем. And at all times, the band size has to stay И по still. всяко време обиколката на сутиена колана трябва да е на едно и също място. When we've chosen already the right band size, we have to look Когато into the сме cups. подбрали подходяща обиколка, Чашките, вече трябва да преминем към подбора на чашките. The right cup size should have wires which are basically encasing the whole area of the Всъщност band. банелите на подходяща чашка сутиен обхващат гърдата. If I just leave the strap up, because the strap is really stretchy as well. И тъй като през рамката също се разтяга много, ако я повдигна така, You can see that the cup actually is too small. може да видите, че чашката е твърде малка за бюста. And as well, the underband is quite loose because here И doesn't hold. отдолу също е доста хлапко и не се осигурява поддръжка. So basically that's the main И това aspects we are всъщност looking това at. са най-важните неща, които първо трябва да видим, като избираме сутиен. Добре, ще те помолим да отидеш и да ни покажеш всъщност как би трябвало да стоят нещата, когато човек си избере правилния сутиен. Добре, задават ли всички тези въпроси клиентките, като дойдат в магазина, или всяка смята, че може най-добре сама за себе си да прецени кой е подходящия сутиен за нея? Ами, честно казано, имаме всякакви клиентки. Част от тях трудно приемат факта, че са носили цял живот грешен сутиен. Те са си свикнали. Те са си свикнали, да. Тъй като голяма част от тях наистина проблема с прекалено голямата подгръдна обиколка на сутиен е много често разпространен. Почти всяка клиентка, която идва при нас, има точно този проблем. Какво примерно носи 80 вместо 75 или каквото и да е там? Дори по-фрапантни разлики, като носи 80, трябва да носи 60. Включително и колана седи на почти на врата. Защото коригира с през рамките. Коригира с през рамките, точно така. И част от тях, да речем, първата им реакция е, че е прекалено стегнат сутиена, който трябва да носи, защото те реално подгърната обиколка наистина е много по-различно от това, с което са свикнали на новия сутиен. И усещат, и го усещат всъщност и това, което ги притеснява, но тъй като 80% от подкрепата, която дава сутиена, идва всъщност от колана, няма как да не го усещат. И би трябвало да се усеща леко. Да, да те придържа така е хубаво. Точно така. Точно така. Не трябва да се усещат през рамките. Анелия е готова да ни покаже как би трябвало да стоят нещата, така че една жена да се чувства комфортно. Аз без да съм чак такъв експерт, бих казал, че в момента правилно седи. Ти от естетическа гледна точка нямаше проблем също си с предишния сутиен, сутиен, предполагам. Да, няма никакъв проблем с предишния, между другото, че така лесно се правиш. Просто твоята експертиза се основава на други критерии. На съвсем други. На удоволствието в живота. Нека да видим все пак.
Okay, so you were actually right. This is the right fitting Всъщност, вие bra. сте прав, това е точно подходящия сутиен. The previous bra she was wearing was 75B, Предишният размер беше 75B, which actually didn't give her the и support. ни даваше достатъчна поддръжка. The band size was riding up during the day. Освен това, колана се качваше нагоре по гърба. Straps too loose and cups too Презрамките small. бяха доста хлабави, чашките доста малки, като знай размер. And here И now тук we have вече виждаме size 65F, 65F размер. which actually brings the best Аз не of her бях bust. чувала, че има такъв размер наистина. Подчертава най-доброто от бюста й. The whole decollete, the line here is more defined. Линията на бюста е по-добре определена. The band size Също така much more stable. обиколката е точна see. и колана сутиена е суто и стабилно. It's not tight. It's not Не tight е тесен, не я uncomfortably tight. притеснява, не, ти усещаш ли се по-различно с двата? Чувствам се доста добре. С този по-сигурно ти е? Просто сякаш не го усещаш. Това е точно на мястото. Да, но аз като мъж мога да кажа, че предишния път изглеждаше по-секси, защото чашките бяха по-така малко от гърдите и се виждаше повече гръд. Изключително важен въпрос. Наистина, това да ти е подходящ сутиена и да е точния размер, означава ли, че няма да е най-секси варианта? Не, ние категорично не правим компромис с визията, като жената иска да постигне с сутиена. Има разнообразни модели, всякакви, в зависимост от това дали с мека чашка, твърда чашка, с дантела, без дантела. Наистина, моделите са изключително различни, разнообразни. Всеки си има свое собствено название. Ето тук можем да ви покажем всъщност няколко различни. Ние трябва да приключим след малко, защото аз имам един много важен въпрос за финал. Някои сутиени много трудно се разкопчават. Няма ли възможност с гласова команда да се отваря по електронен начин? No, there is no such option, unfortunately. За голямо съжаление, все още няма такава възможност. Много съжалявам аз. Важното е, че според мен, ако е точен размера, ще се откопчава по-лесно, така че не се притеснявай. Сега всички дами вече като се научат. С наша помощ вече от тук нататък всички дами ще знаят. Ой, да само хода с една ръка и откопчавам така. Благодаря ви много, наистина. Мисля, че бяхме полезни.